Извинешки, аз съм Есен. Днес искам да ви кажа, че започвам да оцелявам с Ертунч. И това ще бъде първи епизод. Сервера се казва Multicraft. И да, това ще бъде първи епизод. Сега. Убихме малко прасета. Взели с храна? Да. И версията е Най-новата версия. 11.2. Да. Ще направя един меч за Ако двамата. искате да играете с нас, Есен... Дай се скайпа, не знам. IP-то. Дай се скайпа, ама ако ни таковате нещата, ако не грифат там къщите, ще ви таковам. Ще ви махна от сървъра. Ще внимавайте, ако ще се давате скайпа. Ние искаме с нас да играят сериозно хора. Да, сериозно. И сега ще на хора. И хора, правите кандидатури за сървъра. Пишете ми там в коментарите. Да. И добре, да започвам. Колко лайка да иска? Дайте лайка да се стига. Да. Или 2. Ако имаш дърво, сложи тук да се пече. Ей, сега чакай. И ми дай малко да направя материал. Там виждам въгледа. Дай. О, не толкова. О, ти откъде ги взете? Не бе. Браво е. Сега, няма да живеем тук, ще ходим някъде другаде. Да. Сега. Ела тук да дам радва. Тук е тупо. Да. Тук е много гадно място. Да. И е тупо. И мога да снимам с вас, ако искате. Да. И сървър няма да бъде отворен всеки ден. Когато искате да играете, ми пишете от скайпа да отворя сървъра. Да. Това сайт дава някакви минути и ги стягате. Например, като отворя сървъра, там пише 5 минути и това трябва да изчакате 5 минути. Вие просто ми пишете от скайпа и аз ще го отворя. Да. И после ще играе. Да. Сега ако... Махам от тук. Чакай. Скелет. Ого! Тук е пълно с прасета. И ако ни убивате, ако ни удряте, ще ви банна, да знаете. Има коне! Ама няма как да ги вземем, нямаме седла. Видеото сигурно ще бъде 10, 11, 12 минути или ако искаш 20 минути, колко? 15 нещо. Като намерим едно хубаво място, ще се върна. Намерихме една джунгла, ама няма да живеем тук. Няма да живеем тук. Само да ви покажа. Аре, идвам. Аре бе. Така, върнахме се хора. Мислиме да живеем тук. И не забравяйте да правите кандидатури. Ако искате и без кандидатури може. Просто напишете там. Стига да искате. Ама ние трябва да го бием тез. Тук колко много зомбита има. Айде, какво памни. Още идва, бе. Тук да няма спаунер, бе, тук да няма спаунер. Може да. Не бе. Чакай. Аз изгорях.
Още едно има. Оставе. Тук има. Пипи! Какво правиш, бе? Бързо! Аре, остави там. Едно мини клип, само за да ви кажа, че отворихме сървър и умирам. Айде, майка, стара! Не ми взимай нещата. Бързо, бързо, бързо! Бързо! Бързо, Естин! Много бързо, да излизаме. Чакай, бе, ние ви тук ще живеем. Тук ли? Да. Ли? Ето, виж, ще сложи такива. Оле, Сам трябва да го бим тези. Не ми взимай нещата! пази, бе! Взе ли га? Благодаря. Чакай, бързо сега да сложа тост. О, Слагай. по-бързо, по-бързо. Ой! Много хвърлят. Какво са тези пакли? Много са. Нещо по-добре. Сега, добре. Айде. Ого, Ние няма да живеем натам, тук само едно мъчко. Това е Ендърман, виж как ще го убия сега. ще умреш. Няма. Чакай, ти се отдръпни. Да, заебаме. Чакай, махай се. Не дей. Къде той? Опошва. Айде бе, какво стана бе? Айде, пусна ми това око. Сега още да сложа така, че да не се спамват. Хареса на мен. О, тук ще бъде много голямо. Вие няма да се спамват пак. Аз защо умирам толкова? Аре, бе, Абе, малко. Скелет. Бърза храна. Абе, не, ще умреш, къде отиваш? Скелета. Сега... Аз ще прибирам камън. Добре, ти купай. Ама от тук ще се влиза. Не купай много от тук. От тук ще се влиза. Да. Чакай. О, отгоре ще го направя много хубаво. Какво става? Чакай. Айде да видя. Сега... Виж отгоре как го направих. Не купаеш, бе! И си взел дървото, или малко бяло дърво? Чакай, не. Как? Добре. Така. Хора, ще се върнем като направим тук това. Така, хора, тук го направихме малко. И така чакаме кандидатурите. Видеото. Не, още малко да направим това. Добре. Тук да слагам неща. И сега ще се върна. Хора, вижте колко много неща имаме. Трябва да ги спечем тия. Още 2 минутки ще снимаме 12 минути да стане видеото, айде. И така, хора, те го тук, ако сложа това, как ще стане? Не е хубаво, но айде. Другия епизод ще го правим. И зад кадър може да играем. Не знай. Се влиза, тук ще стим. И аз си свържи леглото. Да легне.